Марин Илиев има 30 годишен стаж зад вулана и е ставал свидетел на стотици нарушения на пътя. Смята, че наказанията трябва да са дори по-сурови. Ако фанат с алкохол, не да му отнемат точки, ами направо да си му смъкнат книжката и готово. Кои са най-опасните нарушения според вас? Хора, които вчера са си взимали книжка и мислят, че са се скрили и света е тяхен. Настъпва колата колкото си иска и... И за двете нарушения МВР предлага по-високи наказания. До 20 контролни точки ще се отнемат за шофиране след употреба на алкохол. За системно превишаване на скоростта пък ще се взимат 26 точки. Въвежда се и нова санкция за движение в лентата за принудително спиране по автомагистрала. В тези случаи ще се отнемат 10 контролни точки. Определено ще даде резултат за решаването на, както виждате, контрола като се увеличава, като цяло и дисциплината се подобрява. Съответно, има нужда някои нарушения да бъдат завишени, санкциите, където са по-рискови, където извършването на тези нарушения води до пътни инциденти. За неправилно изпреварване, което създава непосредствена опасност за движението, ще се вземат 13 точки. За отнето предимство на пешеходна пътека санкцията ще е 10 точки, а при повторно нарушение 13. Даже трябва да им се отнемат книжките според мен. Вие шофьор ли сте? Не, не съм шофьор. А като пешеходец притеснявате ли се? Ами много често. Защо? Ами защото не дават предимство на пешеходците. Никой не му е приятно да му отнеят точки, но това, което се случва в момента в пътищата, е задължително трябва държавата да вземе някакви мерки. Предложените промени ще бъдат достъпни за обществено обсъждане до 13 февруари.